Каква е тази муха тук? Бум! Здравейте хора, вие сте Чок Панел. А аз на тебе. Тези видеа ще разберете за какво говоря и за какви промени става въпрос. Няма, разбира се, да изоставям гейминга, напротив. Продължаваме всички поредици както преди, нали? Но, мисля да вложа някои от идеите ми всяка събота или всяка неделя или всяка седмица по един път, не повече, да стават нещо като влогове или такива интересни предизвикателства, работи, които ще ги правят тук в тази стая и ще ги качвам, нали, един път седмицата и този канал ще стане, нали, освен гейминг, ще има и нещо по-различно и по-яко. За да може, нали, не хора само от областта на гейминга и на игрите да ме гледат и заедно да постигнем много неща. Смятах да направя въпроси и отговори, видео, и ако искате такова, напишете долу в коментарите, нали, дали го искате или не, и напишете вашите въпроси и примерно след 4-5 дена, като са събрали много въпроси, ще направя такова видео, може би за следващата събота или неделя от тези видеа. Та муха продължава да ме дразни. Спираме всичко друго, защото сега напротив до няколко дена идва нови компютър, нали, за рождения ми ден и там вече всичко, повярвайте ми, ще се подобри един вид, мисля, че и каналът ми ще се развие по-добре, както имам този компютър, защото ще почнем с стримовете, ще почнем с GTA 5, ще играем с други хора, с CS-а, FIFA-та, разбира се, продължава на PlayStation-а и ще си продължим по рейсите, нали, чойджи срещу фенове. Също така може да си на FIFA-та и на компютър и да играя с други хора. И това, нали, е нещо така отделно от това, ако ме разбирате, защото тези неща в събота и неделя, която ще ги правя, както днеска случая, са просто различни, ще си говорим и ще правим различни неща, така че ако това ще ви харесва, дайте лайк на този клип и ме подкрепете както го правите и в другите. Разбира се, на 2000 абоната ще мечтания, очаквания клип, монтаж, смешен от досега, най-смешното от Чока Пърляка, нещо такова ще е. И на 3000 ще е giveaway-а, цифра 16, 1 милион коинс или 2 милиона, нали? Ще го измисля, да ги направим 3000 и ще го измисля. Та още един път се надявам тези клипове, както влогове или как да ги наричаме, да почнат да ви харесват, защото и на мен ще, за мен ще е нещо ново, няма да, нали, освен типичния геймплей, как да записвам с камерата, да си обработвам, нали, геймплей, как игра на еди коя си играме, ето това нещо по-различно. Стоим вече в седмицата, нали, ще си геймплей видеята, може би, нали, всеки ден, както винаги, и в уикенда ще е нещо, някакво е такова видео с предизвикателства, много смях и всякакви такива вълши неща, може и други хора да участват, така че абе ще стане супер яко и то канал ще се разви много. Та за сега е това, хора, ще видим следващото видео. Чао, чао. Коха гадна, ще ми проваляш ти клиповите видеата, ще ми проваляш. Няма да ми дадат да запиша едно 5-минутно видео, така ли се отнасяме? А?